Започва да горчи, истина, но наготово. По-добре сами да проверим. Нека отидем на тайна локация. Можем да тръгнем и без дестинация. Дръж телефона без звук и вибрация. Истинска форма на комуникация. Имаш цялата си свобода. Време с теб го давам пак. И щом се движим без посока, няма как да хванем грешен влак. Нека отидем.